Собственици сте на маломерни недвижими имоти в град Кюстендил или областта и искате с лекота да реализирате успешно продажбата им. Предлагам своето професионално съдействие, за да реализирам за вас с лекота цялостния процес по продажбата на недвижимите ви имоти. Имам потенциални кандидат-купувачи на маломерни недвижими имоти, къщи, етажи от къщи, апартаменти и парцели в град Кюстендил и областта. За целта оставям телефон за връзка с мен Наталия Господинова от Агенция за недвижими имоти Елзирус, град Кюстендил. Очаквам ви, за да реализирам за вас успешно продажбата на недвижимите ви имоти. Поздрави, приятен, ползотворен ден за всички и до скоро!